И до някъде е прав. Как стана? Той още не го знае. Ти би трябвало да покоряваш света. Харесвам си живота. Да не си ми обръснала веждите. Само едната. Избери Аз преди теб. Ти си единствената причина да искам да стане сутрин. В петък от 21. Ще останеш ли? По Кино Нова. Sexuell. Не знаеш какво е? Значи не го правиш добре. Sexuell. Знаеш ли какво е това? Нещо сладко и вкусно, нали? Това е Sexual Honey, медената паста, обогатена с билки и подправки, която ще взриви любовния ви живот.